Вдъхновяваща и показателна, пълна с забавни анекдоти и трогателни истории, фактологичност ще промени начина по който виждате света. Книгата на покойния Ханс Рослинг, написана в съавторство с Рослинг, Рон Лунд и Олга Рослинг, е пробив в разбирането на основните истини за живота. Как животът става по-добър и къде светът все още има нужда от подобрение. Тази книга е моята последна битка в мисията, на която съм посветил живота си, да се боря с опустошителното глобално невежество. Това ни споделя Ханс Рослинг през 2017 година. Това е книга, която те кара да погледнеш отвъд границите на познатото, която те стимулира да мислиш критично, давайки ти правилните инструменти за това. Чрез статистически данни Рослинг показва, че независимо къде живеем по света, хората далеч не сме толкова различни, колкото си мислим. Авторът поставя под въпрос обичайното разделение на света, което съществува в главата на всеки един от нас и дава логични обяснения, защо то вече не е правилно. Първото предизвикателство, което ви отправя, е тест с 13 въпроса, свързани с различни факти за света. Фактологичност е книга за света. За реалността, която всяка страна си създава, а останалите вярват в това.